добре, това е следващия епизод. Готвача му викали. И сега ще събием рей срещу аз съм с рей. О, това преградка. И ето го, финалния момент. Ето го сега. Туф. О, да. Нека направим трипл трейд.
Хорнслогър. И Хаш Смит. Ще ми я донеса, че ми мрънкат. Да я видят и да престанат. И да пишат кои ваксини и пак им липсват. Че Набуков му писна да пише ваксини. Гъче си на 100 години 30 000 ваксини не сте пиваш. Никата ме защитава. И сега. И аз си взявам най-много бой между тези двамата. А, мерси, нигата ме защитава. Бяг. Oh.